Начало на втори рунд. Това беше Чобизъл. На ринга вече са писателката и режисьор Майя Вапцарова. И професор Наки Стефанов. Чухте ли какво говореха нашите спорещи? Да, какво ще кажете вие по... Аз съм малко чувствителна към масовизацията и затова... Не ги слушахте? Принцип... Не, слушах ги, много добре ги слушах, но искам да ви припомня една история наскоро. Не знам дали си спомняте папата на Ватикана, като встъпи в длъжност и искаха да му сложат червени чепици. Той каза, карнавала свърши. Цялата тази история на мен ми прилича малко. Карнавал? Да. Вижте, това за мен не е, как да ви кажа, маловажен въпрос. В крайна сметка топографията и географията, това е израз на национална идентификация. Тоест, когато ние назоваваме нещо с българско име, ние фактически провеждаме процес на суверенизация. Да, този процес на суверенизация не завърши за тия 135 години, навярно няма да завърши и сега, деца, казва, с тези преименувания, трябва да бъде естествено всичко внимателно, но такъв процес на национална идентификация, на топографски и географски наименования, трябва да върви, ако ние искаме тук да останем и да сме България. Господин и да Стефанов, сме българи. Само искам да кажа... Искам да ви кажа, че ако не искаме да остане България, трябва да има хора в България. Огромен проблем, например, е демографския срив, напускането на младите хора. Не, това са вече други неща. Сега искам да свързваме, защото след време може да останем само с местности и без хора. А ако ние не хванем големите проблеми, не почнем да ги решаваме като Цонко, този... Това е една друга тема, която е съвсем различна. Тя е точно свързана с това. Да, всичко е свързано в едно голямо цяло. Значи нашите големи цели са Вижте, аз съм съгласен, че България е в демографска катастрофа. Това е проблем. Вижте, той се решава и на ментално равнище. И на ментално равнище. Еми ето, даже с това, че се суверенизират, да речем, топографските и горящите наименования. Чисто практически гледна точка. Защо трябва да се строим, въобще да се страхуваме от процеса възраждане? В крайна сметка ние имаме едно национално възраждане. Ами ние правим един възродителен процес. Сега. Добре въобще, си го знае какво е възродителен процес. Какво е възродителен процес и какво е възраждане? Го нямаше националното възраждане, нима го нямаше, да речем, Паиси. Нима го нямаше, нали? Ние сме плод на това възраждане. Минаваме в един много исторически план, който и се е борил против това настояще негово, което е било турското робство. Аз не искам и моите деца, и моите внуци да живеят с онова грозно съзнание за 500 вековното робство. Елементарничко, аз не виждам трагедията. Ама като добре, не мислиш ли, че... С традицията на историята. Ама чакай сега, тези имена... Тези турски имена не са избрани от местното българско население. От кого са избрани? От кого са избрани тези имена? Българите са ги кръстили на турски. Като се е говорил тогава, като е бил такъв официален език. Как ще е бил официален език? Добре, дай да си върнем византийските имена преди това. 200 години ще бъдем византийските имена. Ако ще се връщаме старите имена, ние сме били пред българското. Тук не става дума за връщане или за невръщане. Тук става дума за суверенизация. За връщане. Вижте, това е световна практика. Там, промиваме, където си има... Промиваме си историята. Значи ние все още сме били... Става въпрос за... 500 години са били период историята ни. Край. Приключваме. Какъв период са били тези? Айде сега, понеже... Такива като Цонко, нали, като говорят те неща и нали, не го обвинявам, Цонко ми е приятел. Краси, аз няма се къде за нищо. Чакай, аз си помислях години преди това. Това съм защитал да Варна. Аз съм защитал да не променят болата, яйлата. Аз ще кажа какво съм си мислил. Това е моят принцип и нямам изгода да си правя някакви момента. Аз ще кажа какво съм си мислил аз. Понеже много хора говорят, ама дайте да оставим османското наследство, то е богато. Значи такива глупости ми е омръзнало да слушам. Отиди в един град, да довърша. Отиваме в един град Лвов, украински град, който е бил 350 години в Австро-Унгария и Полша. Ще видиш виенската архитектура. Идваш в България. Това е австро-унгарското наследство и полското наследство. Ще кажеш, че някои неща, които трябва да се остават, други неща не трябва. Ела в България не, това е... и виж какво е османското наследство. Хубавите неща трябва да се остават. Едни разбираеми имена и едно съзнание на българина. Обаче като промени местността, местностите не са приемани от административен орган. Местностите са дадени наименуванията от живи хора. Ти с административен акт не можеш да кажеш на варенеца, на кабакум да му казва горе. Не, вие като се
кабакум. Добре, пашадере. Добре, пашадере. Може да не се превежда буквално. Какво лошо има да речем да наречеме мусала, да наречеме Свети Ваврилс? Какво лошо има в това нещо? Няма нищо лошо. Има случай. Да суверенизираме собствената територия. Гръцки град, който не си сменя името. Това е на фона, извинявам се, когато към нашата страна открито се проявяват претенции, да речем, от една цяла официална българска политика. В Съединените щати, като града се казва Париж, има и Атина, тогава ще проявят претенции Франция и Гърция. Но ние, няма значение, но това си гръцки европейски. Не мислите ли, че тези турски имена... Ама и в Съединените щати практиката е такава. Тези турски имена, има и турски имена. Вземете... Има и испански имена. Мога ли да попитам госпожа Вапцарова нещо? Не мислите ли, че тези турски имена по някакъв начин вече са влезли в нашата култура? Вижте, това е световна практика. Това е точно история. В нашата култура са навлезли. И на мен ми се струва. Аз исках да попитам Краси Вапцаров, за това ли го махнаха паметника, защото е турско името? Вапца. Аров. Не, това са други работи. Ние не мислите ли, че не, а в Македония го издигнаха 7 метра. Македония, Стоичков и Барбатов са македонци. Не, и Вапцаров го издигнаха. За македонците да не говорим. За Македония, ако обикнем, и Григор Димитров, и друг да направят македонци. Макането на паметника на Вапцаров и въобще който и да е паметник, особено на нищо се от нашата история, е глупащина. Абсолютно. Обаче, както казвам, това е това, как да кажа. Смяната на имената на местности, които носят наименование от времето на едно робство, отвратително робство, което ни е върнало 500 години назад, е въпрос на Краси, суверенитет, както каза професор. В една фамилия, който е роден в Фердинанд, бащата е роден в Михайловград и внука е роден в Монтана. Значи, това е за по-малко от 100 години три смени на имена. Много градове са така. А би ли трябвало да продължаваме с това нещо? Значи... Не трябва ли да сме малко по-интелигентни? Юлиане, чакай сега. Чакай да кажа на Краси. След 30 години във Варна има един квартал Максуда, да ти кажа. Той е братя живеят в него. Всички проучване показват... Кои живеят в него? Максуда живеят братя роми. Цигани. А, братя роми, те ще станат много голямо мнозинство, според всички проучвания. И тогава няма се казва квартала Кабакум или Големия пясък, а ще бъде Барокуми. Това означава горещ пясък на цигански. До там ще стигнем с Барокуми, защото до там сме се докарали да стигнем до такова положение, българите да изчезнат и ние... Помни винаги Барокуми. Да не се случи това. Добре, а ние не правим ли същата работа сега? В момента сменяйки турските имена. Ами точно това ще стане. Утре ще дойдат китайците. Аз прочетох да речем, че има долапка я. Утре ще дойдем мнозинство. Ще се регистрират партия Максуда. Защо не кръстиме? Не знам, може би е местност долапка я, да кръстиме шкафка я, примерно. Няма ли да бъде смешно? Аз не мога да разбера едно как може. Или пък байрак. Имаше една дума, която е байрак. Не е проблема дали е смешно или не е смешно. Трябва да стане знаме. Хората дали го приемат, или не го приемат. Повтарям, вижте, нека да не говорим за такива комични примери. Винаги може да се намери комичен пример. Аз мога да ви дам тук пример. Бър Будала, турист. Да. Нали? Не знам какви там чадър, бабит, парашутист. Това са глупости. Дай да говорим за сериозни неща. Сега да ви кажа... Сериозните неща са такива. Кибрита не искаха да бъде дръстен. Територията трябва да се суверенизира. Това е друга работа. Въпросът ми е докъде трябва да се стигне с това преименуване. Трябва ли всичко да се промени? Трябва умно, мъдро да се суверенизира територията на България. Това е вярно. Това е мъдро да се суверенизира територията на България. Добре, истина ли, че смяната на тия 215 имена или на една част от тях е умно и мъдро, колкото да бъде достойно за една държава в Европейския съюз. Може да не бъде въобще миризлив кладенец. Може да бъде блистър кладенец. Не задължително. Аз ще отида в миризливия кладенец. Утре ще бъде септичната яма, може някой да каже, че се казва. В други ден, ма това са перверзии. Вижте, да не профанизираме нещата, които са важни и сериозни. Това е решението от общинския съвет. Аз като го чух, топографското име е и въпрос на национална идентификация. Това трябва да се чужденците, значи турците да не знаят, че е миризлив кладенец, а пък ние само да си знаем, защото си е при нас. Ама нали ще го проведем? Няма да го проведем. Той ще пита, къде отива ваше му кажа, миризлив кладенец? Докато спорите, докато тук има един голям огън, който вие запалите и продължавате. Остави ги индианците, индианците ги няма. В големия пясък, защото ще ги няма, за съжаление. Защо ми ще дойдат? Край на втори рунд.
Много интересно. Имаме ограничено време. Край на втори рунд. И преди да започне трети, което е неизбежно, ще проследим едно друго неизбежно нещо. Това са мислите на културовед Гъмов. Така, значи, ох, майко, стройна, руса, заможна, на 25 години. Чакай бе, чакай бе! Живее в центъра на столицата, на булевард Толбугин, точно срещу кинодружба. А така, хванах ли те? Веднага те хванах! Та заможната. Първо, въобще не е на 25 години, както твърди, а е минимум на 55. Защото, слушай, ма, булевард Толбугин отдавна е прекръстен на булевард Левски, а кинодружба на кино Одеон. Няма да ме излъжеш ти, дърта, лъшкино, такава. Затварям те, затварям те. А, вие по кой въпрос, да? Трябва ли да се преименуват турските географски наименования? Шегуваш ли се с този безумен глупав въпрос? А? Шегуваш ли се? Бюргюн Дюркешке, а? Разбира се, че трябва да се преименуват. И не само турските, а всички. И непрекъснато да се преименуват. Така че да можеш само в две изречения да прецениш човека на колко години и кога е постъпил в столицата. Не може да си истински столичанин и да не знаеш кое място ние тук наричаме аптека. А така. И това, което се намира срещу аптека. Ако не знаеш къде е аптека или киновитуша, не си кореняк софиянец, а си само кореняк. Как къде точно е киновитуша? Ами срещу аптека! Сега ще ми попитате как да преименуваме улици, които са обозначени с цифри. Ами, много просто. Ето, например, да вземем улица номер 202. Тя е срещу централни софийски гробища. Преименуваме на Добари. Като чин двойки в таблата. А така, ако беше улица 606, директно дюшеш. Съответно, Джорджар, Еци и така. Друго не ми е ясно. Защо трябваше да прекръстят местността Акча Ач на Ялово? Като и самата дума Ялово също е турска. Не вярвате на мен? Попитайте в БАН. Те знаят какво е Ялово. Звъняхме в БАН, за да ги питаме за етимологията на думата Ялов, но те ни отговориха, че в момента речникът е стигнал до буквата Т и думата терясвам и не могат да ни кажат за дума с Я. Между другото, терясвам означава поставям на място. Преименувайте, терясвайте или както ни учи от БАН, поставайте на място имената. Не да се чудя аз защо Малинова долина е Малинова долина при положение, че там няма малини, нито долини, а има само роми и кучета. А така, и защо театър зад канала се нарича театър зад канала при положение, че може да се нарича театър зад Евлогия и Христо Георгиеви? А защо не е театър пред 17-та поликлиника? Или театър насред София, до нищото? И кой каза, че е зад? Може да е пред, зависи от къде го гледаш. А защо не се казва театър до наказателния паркинг? Хубава турска дума. Паркинг. Ама... А! Получавам факс. Охо, явете се незабавно.